Здравейте, мили приятели! Аз съм Ваня от Inspiritus 8, а вие сте с рубриката ни Неудобно в сряда. Днес е малко по-различна рубрика, тъй като се включваме, за да ви съобщим, че излизаме в лятна ваканция. Естествено, веднага бързам да ви кажа, че всеки, който има въпрос към нас, естествено ще получи отговор на него, но няма да бъде чрез видео, а по начина, по който е отправил въпроса си или по начина, по който желая да получи отговора. Другото нещо, на което следва да обърна внимание, е, че ние няма да спираме работа, напротив, ще се съсредоточиме върху творческата работа в групите ни за срещи. Да, приятели, излизаме в, така да се каже, творчески работна ваканция. Просто ще сме доста ангажирани с нашите групи за срещи през лятото, които ще налагат и пътуване из страната и което няма да позволява да заснемаме толкова регулярно отговорите на вашите неудобни въпроси. За сметка на това обаче, докато ни няма през лятото, всъщност докато не ни виждате на видео, ние отправяме към вас едно предизвикателство, с което сериозно да се заемете през това лято. А именно, моля ви, през това лято направете поне едно нещо, което ви е неудобно. Направете поне едно нещо, за което много пъти в живота си сте се чудили да го направя или да не го направя, но толкова ми се иска да го направя. Щом това нещо толкова ви привлича, значи има смисъл. Има смисъл да си изясните най-малко защо толкова ви привлича. И когато се завърнем през есента, през септември, ще очакваме някой от вас тук, наживо, за да обясните какво успяхте да направите през това лято, което толкова дълго ви е предизвиквало. Кое неудобно нещо успяхте да поставите пред себе си като предизвикателство и да преодолеете. Бъдете щастливи, ще се видим отново през есента. До нови срещи!